Здравейте, приятели! Здравейте, колеги! За много години живи и здрави бъдете всички вие, семействата ви и колите ви също така най-вече. Днес ще си поговорим много набързо, много накратко за това как да си направите сами диагностиката на колата или по-конкретно да активирате някои функции на автомобила си. Разбира се, за целта ще ви трябва лаптоп, компютър и съответно кабел, вакуум. Това е. Сега няма да правя реклама на кабел, откъде съм го взел. Всъщност го взех от един приятел, купил си едва. Даде ми този единия кабел, така че това няма какво да го коментираме. Откъдето желаете, оттам може да си го закупите. Хубаво обаче да бъде все пак от доверен сайт или доверен магазин, защото има вероятност и да попаднете на някое китайско менте. Така че това е моят съвет от вас. Те си пускат актуализации, даже сега има актуализация. Видях току-що, ето така се нарича всъщност самата програма VCDS, като 24.7 е предпоследната версия. Сега видях, че е излязла 24.7.1. Най-последна, т.е. аз в момента имам предпоследната версия, въпреки че си инсталирах и последната. 24 означава, че е до коли до 24-та година. Това е. В смисъл, дори да си вземете кабел, на който пише 17, освен ако вие накарате кола, която е над 2017 година производство, няма да има проблем. Но, пак казвам, ако си вземете от лицензиран сайт, лицензиран софтуер, защото това си е равно софтуер, те си идват безплатно актуализациите към него, така че винаги може да си надградите. Сега, от гледна точка на буксата, която се намира при пасата и при повечето вагове се намира тук отдолу под волана. Така че при моя случай е ето така закрепването, т.е. с надписа към вратата. Ето тук има една лампа, тя светва, така че и по нея може да се ориентирате. Реално тя трябва да свети към вас, т.е. вие да я виждате. Тоест, не ли виждате, значи сте объркали посоката на буксата, но вие така ли иначе няма пък да може да я вкарате, така че има само един начин да я разберете. Тествате и виждате. Влизали, не влизали, както сега при мен. Например, ето сега се опитвам, до сега си правих някакви неща по колата и ето сега се опитвам да я сложа и няма да успея заради това, че снимам видео. Да, в общи линии ето готово. Сега другата част на кабела отива в лаптопа. Така. Готово. Сега, това, което задължително трябва да направите, разбира се, да дадете на контакт. Когато дадете на контакт, можете актуално и адекватно да прочетете данните от автомобила. В някои случаи, ако искате да гледате живи данни, както се наричат, например, трябва да го запалите, за да може да ги гледате. Нещо много бързо. Така и така сме го изкоментирали. Онзи ден ми се промениха изведнъж, по незнайна причина за мен, градусите на климатроника от Целзий на Фаренхайт. Ако се чуете как да го направите, не е нужно да имате вакуум, стига да ви е климатроник и да има икономичен режим. Достатъчно е да го натиснете, да го задържите примерно за 3-4 секунди и след това едновременно с другия пръст да натиснете ауто. Сменя се. Веднага се сменя на момент. Така че ако имате такъв проблем и по някаква причина, да кажем, ви се променила мерната единица от Фаренхайт на Целзий или обратното, зависи къде се намирате и с каква мерна единица работите, да знаете, че при този вид климатроници с екона така се сменя. Нямате нужда от вакуум, тъй като съм чел в някои форуми, че може да се направи през вакуум. Аз честно казано всичките минута ги разрових, не съм видял откъде се сменя. Но така го тествах току-що, стана. Това беше така лирическо отклонение просто за хората, които имат такъв проблем.
Отиваме при VAC-кома, така наречения за по-кратко, няма всеки път да го казвам VCDC, VCDS и така нататък. Това е първото меню, което ви излиза и съответно AutoScan, мисля, че е ясно. AutoScan си давате, почва да сканира абсолютно всички модули в автомобила и да ви показва грешките. Да, ама аз не съм фен на това да имам грешка и стрия грешка. Мисля, като запаля колата, вече го тествах, пробвах го, като запаля колата, грешката си продължава да пак да я има. Само да изключа климатроника, за да не ни ручи. И така, AutoScan мисля, че е ясно. При Service Reminder, интервал, Reset, това нещо няма какво го пипате, освен ако искате да рестартирате, примерно смяната на маслото и интервала, инспекциите, които се извършват. Примерно на 15 000, моята кола е зададена на автоматично е зададена на 15 000 да ми изписва на борд компютъра, че трябва да сменя маслото. Аз, разбира се, не го сменям на 15 000, сменям го на 10 000. Но да знаете за какво е сервис ремайндера. Смисъл, сега ще ви кажа, много набързо ще ви обясня някои неща. Мисълта ми е, че ако разбирате малко от малко английски или ви занимава да цъкате в същото време с Google транслатора, може да се справите. Но ако бъкел не разбирате от английски, грам въобще нито една дума не ви е понятна, по-добре не пипате, за да не направите по-голяма беля. Това наистина е много сериозен съвет. Не барайте там, където не разбирате. Само там, където разбирате или съответно от този видеоклип сега, като го изгледате, пипате това, което ви показвам. На пауза, на бавна скорост, няма значение. Пипате, когато знаете, че е тествано и че е видяно и че сте го видяли, и сте го чули и виждате, че работи по този начин. Иначе въобще не си правете опити, защото ще разбъркате някой модул, ще направите някаква смрад и после трябва да ходите и да си платите някой да ви я оправи. Да не кажем, че ще стане по-голям проблем. Може да стане. Така че в случая, ако искаме да ги гледаме модул по модул, първото меню. Select Control модул. Т.е. изберете контролен модул. Натискаме Select. Започва да прочита системата, когато влезна в различните модули, започва да чете рама, трън, пляс и така нататък. Вие ще видите след малко. Ето ги общо взето Common, т.е. това са най-използваните. Двигател, електрическа система, централно заключване, светлини, радионавигация, който има навигация, all-wheel drive, който има all-wheel drive и така нататък и така нататък. Ето виждате вече и други видове менюта. Electronics 1, Electronics 2, нали, тук какво беше? Аз половината, почти всичко нямам от тук, за да мога да го пипам много-много. Примерно Control Head Roof. Аз нямам шибидах, така че, нали, Control Head Roof за мен никаква работа не ми играе. Дори да го натисна, нищо няма да се случи. Общо взето, нали, много от нещата стига вие да ги нямате като екстри. Говоря за тези пасати. Нали, сега за по-новите коли предполагам, че още повече готини неща могат да се пипат и да се включват като функции, като например това да ви играят тест на стрелките. Като дадете на контакт и да се тестват всичките стрелки, да направят един оборот и да се върнат. Много готина функция. Аз обаче не мога да го направя през VAC-кома по този начин. Може да се направи на тези пасати, но трябва да се разглоби таблото. Там трябва да се направят някакви други неща, които има такава фирма има. И такива фирми има, които могат да ви го направят това нещо. Или ако някой знае, нали, нека да каже. Ще съм благодарен. Но аз лично всичките модули, които ги виждат тук, ги разцъках. В смисъл видях, т.е. нарича мисля, че беше нещо от сорта на Slap или нещо тест. Нещо подобно беше, така или иначе при мен стои в сиво, т.е. не мога да го цъкна като екстра. Отиваме на Common на най-използваните най-вече, като тези, които аз ще ви ги покажа са инструменти. Така е номер 17, Instruments, натискате го и колата започва да си чете. Чакате да зареди и ето виждате VAC номер, компонент, екстра, шоп, всякакви тук номера ви излизат, така или иначе и вече много важни две менюта. То си е написано These are safe, т.е. тези са безопасни. Като ги натискате, няма да прецакате нищо. Следващото меню до него Refer to our Service Manual, т.е. обърнете се към сервизен техник или обърнете се към някой, който знае какво да бара, защото тук, ако не знаете английски
и не сте гледали такъв клип като сега този, който гледате, може да направите много смрад. Общо взето първото нещо малко е безмислено. Мисля, ще ядете 50-100 лева за вакуум и какво? Ще си четете грешките. Fault codes. Добре, натискаме за грешка, няма. Ако има, натискаме clear. И добре, хубаво, изтриваме грешката, палите колата утре сутринта за работа, пак се записва на компютъра. Така че общо взето, нали. Много важно нещо. От Measuring Blocks. От Measuring Blocks, когато го натиснете, тук, когато запалите автомобила с даване на бутона Up или Down, можете да сменяте групите менюта и може да гледате живи данни. Например, директно ви казвам, искате да видите стойностите на дюзите си. Директно натискате на номер 13. Ето вижте, номер 14 няма нищо. Не мога да го гледам. Не мога да го видя. Не мога да видя живи данни. Натискате на номер 13 и когато запаля автомобила, сега ще видите стойностите на моите дюзи. Две от тях дадоха фира. Така. Ето. Започваме. Първото. Speed, Engine Speed. Тоест скорост 0 км. Да, защото сме на място. Обороти. Ето ги. 800 оборота. Ето ги. Ето оборотите. Ето оборотите. Oil Pressure. Колко бара и часа, че е 17 часа и 3 минути. Примерно. Както и да е. Натискате нагоре, това е в Measuring Blocks. Това е в подменюто Measuring Blocks. Може да гледате живи данни и се гледат на запален двигател. Това е интересно. Оказва се, че не мога да видя данните. А не мога да видя данните, защото никой не знае. До сега ги гледах. Да, не мога да ги видя, защото съм на инструменти. За това. Защото съм голям акънлия. Отиваме на двигател. Ето, даваме close, отиваме на първи модул двигател. Това беше, се направите, че не сте го чули преди малко. Голямата простотия, която изразих. Влизаме в Measuring Blocks, т.е. измервателни блокове в най-груб буквален превод. И започваме да натискаме. Аз съм почти сигурен, че беше номер 13. Тук може да си изберете 3 различни видове групи. Т.е. едната да ви мери едно, другата да ви показва друго, третата да ви показва трето в едно и също време. И ето моите стойности на всичките ми 4 дюзи. Ето виждате. Първи цилиндър, втори цилиндър, трети цилиндър и четвърти цилиндър. Четвърти и трети цилиндър няма никой. Давам газ. 3500 оборота. Няма никой трети и четвърти. Пускам гъста, вижте първи и втори. Започва да играя. Трети и четвърти. Муерте. Нада. Нищо. Тоест тия дюзи са запекли, подпикават, както искате така го наречете. Демек, няма ги. Така, това беше също едно много бързо лирическо отклонение. Сега, много бързо отиваме към другите неща, защото не искам видеото да стане твърде дълго. Много важно нещо, никога не бийте хикса директно. Винаги излизайте от модул по модул чрез бутона отдолу. Тоест, когато сте свършили с измервателните или с промените, don't go back. Тоест, готов съм, дай назад. Тук, когато си готов с това нещо, затвори контролер, дай назад. Хоп, и се връщате в най-главното меню с всичките други неща. Така, отиваме на инструменти. Защо на инструменти? Защото на инструменти тук мога да покажа тези дребни готинки нещица. Като например, искате да ви се заключват вратите, когато развиете 20 км в час. Направил съм го, въпреки че мой познат каза, че това прецаквало ключалките. Защото нали, всеки път тръгни и спри, те всеки път отварят се, заключват се. Нали, друго е, когато си ги остал постоянно отключени и само го заключваш, когато ти решиш. Но исках да го тествам, направи го. Та, както казах,
тези са безопасни в това меню, тези тук не са безопасни, затова не барите. В случая ние ще бараме, защото съм го тествал. Отиваме на Adaptation, т.е. адаптация, и кодинг. Това са двете неща. Кодинг и адаптация. От тук може да променяте разни работи. Отиваме на адаптация. Пак казвам, много бързо показвам. Така че гледайте го няколко пъти, спирайте, паузирайте и така нататък. След като влезнем в конкретното подменю, тук винаги имаме такова меню, което можем да го натиснем с падаща стрелка. А ако има някои менюта, които са сиви и няма падаща стрелка, означава, че нищо не можем да бараме там. Така че отиваме тук на това подменю и започваме да гледаме. Service Reminder. Кога да ни бъде и да ни показва сервиса. Директно ви излиза, не се притеснявайте, балонче, което ви подсказва, за да не се чуете, да не фъргате боб и да гледате на кафе и по звездите, какво трябва да натиснете там. Тоест, по подразбиране ви е 0. И ви показва Service Reminder Reset. Тоест, да рестартираме ремайндъра за сервиза. Тоест, ремайндъра, това, което ни изписа на борд компютъра. Ако остане 0, no service. Тоест, няма да имаме ремайндър. Ако натиснем единица тук, ще има сервис. Ремайндър. Когато сте готови, давате тест, запаметява го програмата, давате сейф, пита ви сигурни ли сте? Да, сигурен съм. И давате go back. Винаги на всяко нещо. Сейф или тест и go back. Никога от тук. Така. Отиваме на Adaptation пак и сваляме под менюто. Виждате, качество на маслото, максимално време до сервис, максимални мили до сервис, имобилайзер и така нататък и така нататък. При кодиране, тук вече е по-сериозната работа. При кодирането пак ви излиза балонче, което пак ви подсказва какво значи, за да не се чудите. Тоест, вие имате тук някакъв номер записан, какъв е този номер, само един Господ знае. И тук ви е показано на всичките тия 5 цифри, ето ги, 5 цифри в синьо, ето ги и горе. Първите две означава на всяко едно. Ако първата цифра ви е 0, ето, значи означава, че тук ви е активирано брейк пад, т.е. педала за спирачката, активиране на warning, извинявайте, просто на български е малко по-трудно, тъй като аз много често говоря на английски и си ги знам на английски нещата. Тоест да ви казва. Ако сложите двойка, Seatbelt Warning, т.е. да ви дава предупреждение, да, сетих се с думата, предупреждение, че примерно сте си или не сте сложили колана. На тези пасати не е като на аудитата, например, и да ви пищи, и да ви постоянно да ви дразни. По-скоро на мен ми излиза просто като червена иконка под това, под другите лампи. Аз съм сложил седмица, за седмица тествал съм ги всичките цифри, за седмица ви излезат абсолютно всички ремайндъри. Тоест това означава, че ще ви излезне абсолютно всичко. За изсушени накладки, за несложен колан, за течно за чистачки, за всичко. Просто когато дадете на контакт без да палите колата, излиза абсолютно всичко. Просто че работят, че ги има като системи и те работят. Не са ви изгорели или не сте си купили колата и продавача да е сложил изолир бант на лампата, за да не ви свети и да не я виждате. Продължаваме нататък. Отиваме на третата цифра. При мен третата цифра е единица. Тук означава country. От коя държава? Като ще е 0, при мен е единица. Ако ще е 0, значи сме в Германия. Единица Европа. Затова при мен е единица, защото колата се намира в Европа. USA, Канада, Мексико, Латинска Америка, Англия, Япония, Саудитска Арабия, Австралия. Това са следващите цифри. Следващите цифри, като ги набиете тук и като дадете do it, т.е. направи го, много вероятно е примерно както американските или канадските коли да ви светят постоянно мигачите. Сещате ли се? Може да сте виждали такива коли в България. Най-често съм виждал BMW-тата.
постоянно им светят, т.е. като такива аварийни светлини. Не примигват, просто светят постоянно. Като искате да е така, натискате някои от другите цифри и колата ви автоматично все едно я правите, че е направена за този пазар. Америка, Канада, Латинска Америка, Австралия или така нататък. Обаче имайте предвид, че и това носи своите негативи. Климатроника ви автоматично се промени на Фаренхайт, примерно, защото в Америка са на Фаренхайт, не са по Целзий. И също така ще ви изписва на борт компютъра мили, не километри. Така че имайте едно на ум, когато правите тия неща, искате да си ги правите тия неща. Да, ще получите постоянно светещи мигачи, но ще загубите, примерно, дезимерни единици. Така че както прецените. Отиваме вече след това на другите неща, сервис интервал и последното е Distance Impulse Number. Общо взето, може, няма да изпадам в някакви такива обяснения за всяко едно нещо. Щом си го е написано, програмистите, които са направили колата или софтуера, няма значение, те са направили всичко, което трябва. Вие реално не ги сменяте тези неща, освен ако не желаете нещо конкретно, както казах в случая. Така че го махаме това. Даваме cancel, дори да дадем do it, нищо няма да се случи. Тук на адаптации вече го изкоментирахме. Няма тук какво да пипаме също така. Даваме done, go back. Даваме close controller. Така. Отиваме на номер 8. В крайна сметка това, което трябваше да ви покажа и да го видите. От тук исках да ви покажа как може да се направите при контакт, да ви излизат всичките ремайндъри, всичките подсказки, нали, че реално тази лампа работи, онази лампа работи и така нататък и така нататък. На всичките модули са по един и същи начин. Кодиране и адаптация. Натискате на адаптация, виждате. Няма никой. Нищо не мога да пипна тук. Няма. Стрелката не работи. Няма подменюта. Нищо не мога да направя. Отиваме на кодинг. Ето ги. Същата работа. Отгоре си пише. Първата цифра е за компресор version. Какъв е компресора? Втората. Vehicle type. Ако е единица, Jetta. Ако е двойка, Volkswagen Passat под 99. Виждате ли? Ако е тройка, New Beetle. Моята в случая е седмица. Седмица тук какво е? Volkswagen Passat W8. Да, ще ми се да W8. 3BG. Кода на моя е AVF 3BG комби. Така че сложено си. Това е Heating и Air Condition. Тоест, ако вие смените на някоя друга, примерно кола, най-вероятно климатроника ви ще започне да работи по малко по-различен начин. Какъв, не мога да кажа. Не знам. Не съм чак толкова запознат. Но предполагам, че на New Beetle, примерно да кажем, или на Passat W8 е малко по-различно, отколкото нали, тук при този Passat с този мотор. Та, общо взето, това представлява горе-долу самия вакуум. Това представляват менютата. Каза ви къде да пипате, каза ви къде да не пипате. Ако имате някакви въпроси, нещо, винаги можете да се посъветвате или в коментарите ще ви отговоря, или може да напишете колегите в Volkswagen форума. Винаги са много адекватни в повечето случаи, въпреки че съм срещал и някои, нали, съвети, които не са правилни. Но, да кажем, в повечето случаи помагат много. Стига да знаете как да търсите, намира се информация там. Така. Стигаме до последното нещо, пак ще покажа докато говорех. Стигаме до последния контролер, който иска да ви покажа. Central Conv. Влизаме в него, започва да чете, върти, може да познаете, или ако се чуете дали да натискате нещо, може да познаете, тук отгоре има една странична стрелка, която се върти. И влизаме пак в секцията, която не разбираш, не пипаш. Coding и Adaptation. Отиваме при адаптация. Излиза ви под меню. Щом тук има под меню още едно, значи можем да избираме. Пада ви под менюто и започваме. Auto Lock, Auto In Lock. Така. Искаме при 20 км в час колата автоматично да се заключва. Даваме Auto Lock, натискаме и тук ни излизат тези неща. Чудим се какви са те, няма проблеми, балончето излиза. Показани. The doors will lock automatically when the vehicle reaches a speed of 15 km or 10 miles per hour.
Тоест вратите на колата ще се заключат автоматично, когато колата достигне или превозното средство достигне скорост от 15 км в час или 10 мили. Искате 0 off, искате 1 on. Ето го. New value, т.е. нова мерна единица 1. Натискам 1, махам го това. Натискам 1, давам тест, прави колата тест, давам сейф. Сигурен ли си? Сигурен съм, баце. И давам Done. Това е. По същия начин и с другите. Auto Unlock, кога да се автоизключва. Аз съм го направил, като си извада ключа, като паркирам, вада ключа, не натискам никакъв бутон и отключва всички врати. Unlock Horn, Lock Horn. Horn. Може да се превежда на английски като рок, може да се преведе и като звуков сигнал. Клаксонави. Така че тук в случая, когато имате централно заключвате и когато натиснете бутона, колата да издава звуков сигнал от алармата. Същото е Lock и Unlock Blink. Искате да ви премигват мигачите, когато си заключите колата, натискате го него. Unlock или Lock. Ето. Пак са същите данни, пак излиза балончето подсказка. Ето. Blink when unlocking via remote control. Тоест, ще светнат, когато отключвате с дистанционното управление. Ще свети. Така го превежда. Ще свети. Тоест, имайте предвид, ще ви светнат мигачите. 0 при off, 1 при on. Праскате единица, натискате тест, натискате save, давате down, go back и от тук насетне би трябвало всичко да е наред. Давате close controller, затваряте този контролер, давате go back и когато стигнете до най-първото меню, давате exit. Винаги по този начин излизате от системата. Това е, приятели, стана видеото 30-минутно. Съжалявам, там имаше едно малко объркване, ще видите, може да пропуснете някои части. Общо взето това беше най-интересната част, която исках да покажа. Ето такива дребни неща. Ако имате Passat 6, ако имате Passat 7, най-вероятно ще може да бърникате по още неща. Аз все още нямам такъв Passat, но да кажем от VAK групата Шкода, Audi, Volkswagen, Seat, например, с VAK кома няма никакъв проблем. Ще може да си разчетете и зависи какво е нивото на оборудване в автомобила, ще може да правите ето такива дребни благинки. Да си пускате някакви неща, които са ви изключени фабрично. Даже мислех, че при моята може да се направи от дистанционното да падат прозорците, когато натисна два пъти да се отключва. Всичките прозорци да падат надолу. Имам го като функция, но тази функция е направена, когато вкарам ключа в включалката и го задържа наляво да отключа вратите. Тогава падат прозорците. Но иначе може да се направи и с дистанционното, когато натиснете да отключите, пак да падат всички прозорци. Не знам колко е готино, ама да кажем лятото в голямата жега, примерно, нали, отключвате си колата, като сте някъде близо до нея, няма да влезнете вътре в парник. Нали, малко от малко ще се охлади, докато я запалите. Та, примерно, ето такива неща искам да кажа, че могат, нали, да бъдат свършени, които по подразбиране не са включени, но колата ви ги има като екстри. Така че това беше от мен. Видеото ще стане вече почти половин час, така че няма да продължавам повече с него. Много набързо, много отгоре. Показах ви най-важните неща, които аз съм ги направил. Показах за климатроника, показах за менютата, където се включва и изключвате такива дребни неща. Показвах как се четат живи данни. И общо взето това е и всичко, което аз правя с тази диагностика, защото в другите менюта не мога да влизам. В смисъл, не ми ги разчита модула, не ми ги разчита просто защото колата не притежава този вид компютър. Самата кола, не защото лаптопа или диагностиката ми е кофти. Просто самата кола компютър и не е такъв. Някъде четох по форумите, че ако завършва на 9, ако завършва на не знам си какво си, тогава можело да пипаш и да правиш. Да, ама моя не завършва. Аз го погледнах, от диагностиката може да видите на колко завършва. Но последен съвет, не пипайте там, където не сте сигурни, че нещо може да направите. Ако не разбирате английски, ако не знаете, ако не сте гледали някое видео или не сте чели във форума, не пипайте, защото може да направите наистина много голям проблем. Струва около 90, може и 70 лева една така диагностика. Така, честно казано, силно препоръчвам да си купите една. Не, че сте за 10 лева или за 30 лева да отидете при някой, но ако ви се ръчка,
Нали, по-добрият вариант е да си го направите вие, вместо да ходите при някой друг. Благодаря много за вниманието, надявам се да ви е било интересно и желая всичко добро на всички. Очаквайте следващото видео с полезни съвети и информация как да поддържате автомобила си.